Привет, как си днес? Добре. Опитвам се да бачкам разни работи. Някои стават, други не. Кажи ни малко за себе си. Казвам се Борислав Колев и се опитвам да се занимавам с кино. Дали ми се получава, трябва хората да преценят, публиката, която гледа филмите. Защо избра киното? Защото не ми се получи с футбола. Какво искаш да постигнеш в киното? Искам да направя филмите, които се мечтаят да заснема. Аз не съм толкова млад и нямам чак толкова време. Ако ги направя, ще бъда супер щастлив. Коя е най-смешната ситуация, която си имал на снимачната площадка? Не знам доколко е смешна, защото е смешна от дистанцията на времето, но тогава направо си беше трагична. Героя ми изчезна за 3 месеца. И се чудех, ще има ли филм или няма да има. Слава Богу, че в един момент се появи. Както изчезна, така и се появи изневиделица. Кое е най-важното в един филм? Чувствата. А най-трудното за теб? Да го направя така, че на мене да ми хареса. Как оценяваш филмите си? Мисля, че аз съм най-критичният човек към моите си филми. Какво е за теб киното? По-скоро развлечение или място за сериозни истории? Ако могат да се съчетаят двете неща, е идеалният вариант. Как разбираш дали филмът ти е бил добър? Понякога можеш да го разбереш в очите на хората и дали са искрени с теб или не са. Много е важно публиката какво мисли. С кого гледаш филмите си? С 3-4 човека, на които вярвам. На тях ги показвам предварително. И гледам да се съобразявам с мнението. До кого искаш да стигнат филмите ти? Всеки иска да стигнат до максимално най-широка аудитория. Ако някой ти казва, че иска 3-4-5 академици да му разберат филма и друго не го интересува, лъжи. Какво е София за теб? София за мен е най-важният град, заедно с Варна. Цялата съзнателна част от живота ми мина тук, обичам този град. Кое е най-готиното място в София за кино? Навсякъде, където останаха кината извън моловете, е готино място за гледане на кино. А за правене на кино зависи от филма. Какво би искал да се прожектира? Къде би искал да се прожектира филма ти? Най-много ми се иска в моята махла, тук в Гео Милев, че да се покажа пред съседите, да видят колко съм значим. Кажи ни нещо за филма, който ще прожектираме. Филма се казва Коледа. Има страхотни актьори вътре, направени от много професионална банда. Цялата е страхотни професионалисти. Има много чувства вътре. И аз казах, че за мен това е най-важното. Имам сентимент към този филм. Надявам се да развълнува хората. Кажи нещо на хората, които ще гледат филма ти. Приятно гледане. Някакви последни мисли преди да пуснем филма? Не. Аз ще пия по едно и ще стискам палци да го харесат. Благодарим много!